Той е един от най-известните български актьори, познат на широката аудитория с много роли, като една от най-запомнящите се в съзнанието на хората остава тази на Иво Андонов от сериала Под прикритие. Ще те смажа! За него заслужава да се чуе повече, затова нека заедно разберем кой е за Хари Бенхаров. Роден на 12 август 1980 година. В град София, Захари е най-голямото дете в семейството. Само 5 години след като се ражда на бял свят се появява брат му Явор Бехаров, който също става известен актьор. Захари Бехаров като малък не е проявявал някакъв особен интерес към актьорското майсторство. Той споделя, че винаги е търсил вниманието и одобрението на хората, затова и възприема себе си като не толкова послушно дете, но не и краен бунтар. Започва да се занимава с актьорско майсторство случайно в гимназията. От тогава той намира себе си в тази професия и през 98 година записва висше в НАТФИС в класа на професор Надежда Сейкова, професор и преподавател по актьорско майсторство и режисура. След като завършва през 2002 година, Захари започва своята професионална актьорска кариера в представлението «Ромео и Жулиета» на Шекспир. От 2003 година той е част от Народния театър «Иван Вазов» и изпълнява различни роли като «Макбет», «Хъшове», «Почивен ден», «С любовта шега не бива» и други. Той е носител на наградите Аскер за поддържаща мъжка роля в Крал Лир, Икар за поддържаща мъжка роля в Дон Жуан и Аскер за Три дъждовни дни. В театър 199 участва в постановките Старицата от Калута и Тероризъм. За ролята си на Сканарел в Дон Жуан получава наградата Икар от Съюза на артистите в България през 2007 година. През 2018 година бива отличен с Икар и Аскер за водеща мъжка роля в спектакъла Чамкория. Виж, по-големата картина, дето се вика. Че се биеме ние с англо-френските части. С Англия и Франция, че се бием. Захари Бехаров също има успешна кинематографична кариера, като неговите изяви във филмите «Дзифт», «Стъклената река», Love Anity и сериала Под прикритие са били отличени и признати. Росене, какво? Пак ли ти стана патката? Безспорно е най-известен с ролята си на Иво Андонов в сериала Под прикритие. Там той е един от главните герои и е изключително ключов персонаж за целия сериал. Бехаров открито заявява, че това му е първият образ, който го е преобразил истински. Освен актьор, той бе и водещ на едно от най-гледаните игрални предавания по това време, а именно Националната лотария. Всяка седмица зрителите на Нова телевизия гледаха и участваха в интересни ТВ-игри, като много от тях си тръгваха с сума пари или дори с чисто нови автомобили. Благодарение на популярността на Под прикритие, Захари Бехаров става и интернационално известен. През 2015 година, макар и за малко, участва в един от най-популярните световни сериали, а именно Игра на тронове. Там той играе ролята на Лобода, новият главатар на племето Ден. Бехаров споделя пред Нова телевизия, че тази му роля е голяма гордост и наистина успех в неговата кариера. Захари Бехаров е успял да се утвърди като талантлив и признат представител на сцената и екрана. Въпреки че не е изразявал особен интерес към актьорското майсторство в детството си, той започва да се занимава и открива своето истинско призвание. Несъмнено, Захари е изключително талантлив актьор, който се е утвърдил с години упорита работа и посветеност към своята професия. Той се отличава с множество награди и признания както в България, така и в чужбина. Персонажът на Иво Андонов в сериала Под прикритие е неговата най-известна и ключова роля, която го превръща в иконичен герой. Захари Бехаров продължава да привлича вниманието на публиката със своя професионализъм, талант и уникалност. Може още много да се говори за този уникален човек, но от биографична гледна точка е това.
Надявам се видеото да ви е харесало. Абонирайте се, харесайте и очаквайте още видеа.